това е част от... Санта Барбара повече. Различен стил е. Да. Няма да влизам много. Няма да влизаме, естествено. Тук беше паркинг за персоналът. Там е лобито, там ресторанти, такива неща. Нататък вече се кухня. Значи това са такива големи сгради с повече от една стая в тях. А иначе имаше такива по-манички, да речем, с по два апартамента. Дали ще стане тук? Почти. Как стана право. Така, това е скалиста планина, доста скалиста. Това е доста скалиста планина, казвайки. Виж камъчета така пише тук. Пише там, да речем, горе на хълма, как има един голям камък. О, да. Да, виждам го, не мога да приближа за това. Нищо. А сега ще строим след това там от Димакъл Пик. И там е един голям камък горе. Да, има пътечка, която ходи до там, но ще тръгнем по пътечката, но няма да ходим чак най-долу. Ние не сме обучи за... Да, за това само маличко и така отгоре. Отгоре по камъка. И на първата гърмяща змия се връщаме. Първата гърмяща змия, която излекли си или следващата? Снимам всичко. Добре. Ако видим такова Mountain Lion, поставяме Крис там, стръв и бягат. Виждал ли си? Mountain Lion не съм, Bobcats съм виждал. Като работя в Форсенс, имаше едно там, се криеше за един храст. Ама то е котен. Или чума, че не е котен? Малко, доста по-голямо от котенца и много му личи, че не е котенца. Ама пак и то е котен. Това е кръчмичка. В тази много интересна кръчмичка на целия и таван, на покрива, от тавана висят вратовръзки. Ако влезеш вътре с вратовръзка, ти я отрязват и я закачат на тавана. Къде ли беше входът? Там се открит. За планината. Тук също има не много лоша къщичка. Да. Това се още го строят, Изкачваме ли нещо? може би маничко е така, само да видите как изглежда пустинята на живо, а не от колата. Да. Ако искате. Искаме малко. Колкото сме сътворени от Бог, има скорпиони и такива неща, не знам. Там до първите камера са.